Здравейте, аз съм Лидия. Днес искам да ви покажа нещата, които искам да прибера и да ги запазя в епизод кутия. Това са много ценни, поне работи за мене, защото съм подарила от сърце и съм ги спечелила достойно. И да. Първото нещо е това. Това ми подари майка ми. Беше с една вазичка, всъщност да, беше с една вазичка. Но вазичката ми изчезна или почти ми е зади. И вътре дойде едно папагалче. Да. Така, и да, тази всъщност тя ми даде за касичката съберем, но аз събрах вътре пари. Както и ден. Това е от част от един костюм на каубой в трети клас. Нищо не виждам. Както и да е. И да, искам него да го пребера и да ми остане за спомен. Така, това е йо-йото на сестра ми. Бяха им подарили, но тя ми го подари на мене. Това са от играчките сестра ми, които събрахме заедно. Струваха 50 цента една такава играчка. И бяхме събрали всичките 20. Имаше игра и играхме по тях. Това са дисковете, които мама специално за мене беше си свалила на диск. Хари Потър, Огнения бокал и Хари Потър, затворникът от Азкабан. Тези двата филма са ми любими. Това е касичката ми. Така изглеждаше касичката ми на 10 години. Това е нашийника на кучето ми. Да. Беше. Това е метал, който получих от Шулантайма за най-бързо намерени приятелки. Аз намерих само за половин час, се намерих 10 приятелки. Това е на пътствие всъщност, как да си как мога да използвам олевите си. Моите ако ми ги купиха, защото аз много ги исках и вътре имаше напътствие. Това е от приятелката ми, картичка за рождения ми ден. Тогава бях точно на, сега ще ви кажа, 8. Да. Това е тук от Германия, скоро преди 3 години, като дойдохме и майка ми и баща ми купиха това. Всъщност това е топка, но се щупи топката и да. Много красиво беше там. Това тук е от моята кукла. Последната ми кукла беше на 5 години. И това беше от нея. Да, това е... забравих. И ще си имам спомен даже от тази година 2015. Защото си купих матеничка в Германия. Въпреки че в Германия не правят матенички, както е там. На нищо. Взех и безплатно. Беше с дарение за едно училище и така нататък. Да, надявам се, че видеото ви е харесало. Това е от мене. С нещата, които ще запазя и ще прибера за спомен. Надявам се, че ви е било харесало видеото. Ако ви е харесало, моля натиснете отдолу лайк. Ако искате да коментирате и просто напишете коментар. Харесало ми е. Чао!